кажем, евтини пирамиди. Вътре има единствено и само кристали и това не е никакъв органит. При по-внимателен преглед се оказа, че това дори не са кристали. Независимо от формата, която изберете, може да сте сигурни, че описанието на всеки един мой органит напълно отговаря на вложените в него кристали и материали. Дори да не виждате всеки пласт, всеки един слой е положен с внимание, подреден спрямо точната структура на органита. За мен е важно не само как изглежда отвън, но и как работи отвътре, за да получите търсените свойства и качества. Ако имате въпроси или искате да получите повече информация, пишете в коментар или налично. Благодаря ви за вниманието. Чао и до скоро!